Skype, едно име, което беше синоним на онлайн комуникация. Нека си припомним историята на това приложение, от неговите революционни корени до неизбежният му край. През 2003 година двама предприемачи, Николас Зенстрюм и Янус Фрис, заедно с естонски програмисти, създават Skype. Това не е първият им проект. Те вече стоят зад Kazaa, популярна програма за споделяне на файлове. Първоначалното име на Skype е Skyper, но по-късно е съкратено на Skype, тъй като някои домейни, свързани с Skyper, вече са били заети. Skype използва еднорангова мрежа, която позволява безплатни разговори между потребителите по целия свят. До 2005 година Skype вече има милиони потребители. eBay купува компанията за $2,6 милиарда, но не успява да я интегрира успешно в своите услуги. През 2011 година Microsoft купува Skype за $8,5 милиарда. По онова време това беше най-скъпата покупка, която Microsoft някога е направила. Започва интеграция с Windows, Outlook и Xbox. Windows Live Messenger, която беше създадена от компанията, е заменен от Skype, а потребителите, които използваха още това приложение, са принудени да преминат към Skype. През 2012 година излезе Windows 8. Skype беше в комплект с тази версия. Интеграцията на Skype в Windows 8 обаче се оказа проблемна. Приложението работеше в режим цял екран, което затрудняваше мултитаскинга и провеждането на разговори, докато потребителите работеха с други отворени прозорци. Този подход предизвиква силно недоволство сред потребителите, които масово предпочитаха да изтеглят класическата десктоп версията на Skype, която позволяваше работа в прозорец. В този период обаче се появяват нови конкуренти – WhatsApp и Zoom. WhatsApp са фокуса си върху мобилните устройства и лесната употреба, бързо набива популярност. По-късно Zoom се появява като мощен инструмент за видеоконференции, особено ценен за бизнес комуникация и групови разговори с голям брой участници. По време на COVID-19, Zoom и Microsoft Teams изпреварват Skype. Microsoft Teams, първоначално насочен към бизнес потребители, предлага интегрирана платформа за комуникация, сътрудничество и споделяне на файлове, което го прави все по-привлекателен и за индивидуалните потребители. През 2020 година активните потребители на Skype спадат до 23 милиона месечно. Microsoft започва да дава приоритет на Teams като по-модерна алтернатива. В февруари 2025 година Microsoft обявява, че Skype ще бъде прекратен на 5 май 2025 година. Microsoft насърчава потребителите на Skype да преминат към Teams, предлага инструменти за прехвърляне на контакти и съобщения. Обявяването на край на Skype предизвиква носталгия и дискусии за еволюцията на онлайн комуникация. Skype вече не е сред нас. За мнозина това е тъжен ден, а пък за други края на едно старо приложение. Спомените за първите безплатни разговори с близки и приятели по целия свят, за дългите нощни часове и за емоцията, първите видеоразговори остават живи. Една ера отмина, макар и заменен от нови и модерни платформи, но Skype ще остане завинаги в сърцата ни като пионер, който промени начина, по който общуваме. Богом, стар приятелю, благодарим ти за връзката.